Така се пренасяме на морето. Момиче на 19 години спаси от удавяне 14-годишно момче на северния плаж в Бургас. Коя е девойката и как е станал инцидента, ще разберем сега от Десислава Генева. Една история все пак с положителен край. Деси, добро утро! Добро утро, Тони! Наистина хубава история, положителен край. И това е едно момиче, 19-годишно, възпитаничка на немската гимназия. Тя е имала бал сега на 24 май и ден след бала е застанала на спасителният пост. Тя е спасител, но този инцидент се е случил на неохраняема част, на неохраняем плаж в Бургас. Сега до мен е Женя Райкова, 19-годишна. Здравей, Женя, разкажи ни какво се случи и как спаси това дете. Здравейте! След приключването на работния ден в 6 часа, аз, понеже имах работа в немската гимназия, тръгнах по алеята, но преди фиеста чух викове за помощ и аз веднага оставих колелото и тръгнах да бягам. Хвърлих само раницата от себе си, събух маратонките и влязах веднага във водата. Но понеже имаше мъртво вълнение и вълни около 3 метра, беше трудно да достигна до момчето, но... Само да спомена, това е на 5 юни, един от най-лошите дни, в които морето е било много бурно. Да, точно така, но с усилия почнах да плувам навътре и около... беше навлязло на 100 метра, но слава на Бог всичко мина както трябва. Хванах го и го успокоих, казах му, че съм спасителка и започнах да го извличам към брега. След това той ми благодари и се учеди при приятелите. Навънка бяха се насъбрали доста хора, но никой не предприе някакви действия да влезе да ми помогне. Това момче е на 14 години, ти си на 19, няколко години разлика. Той по-голям ли беше от теб? Не, беше малко по-нисък от мене и на килограми горе-долу, колкото моите. Женя, твоето семейство, всички са спасители. Разкажи ни за него. Да, още от малки баща ми беше инициатора и ни записа тримата с братята ми, ние сме 3 деца, да плуваме при нашия треньор Тодор Костов. И оттам започна всичко. Ние сме по басейните, аз поне лично съм по басейна още от малка възраст. До теб е баща ти, Росен Райков, той също е спасител, с двамата сте на един плаж. Разкажете ни за този случай, в който вашата дъщеря стана герой. Здравейте! Аз се гордия. Първо искам да благодаря на Господ, че имам така дъщеря и останалите деца. Но специално с постъпката аз се гордия с нея. Аз научих в 7.30, когато около 7 часа тя ми се обади, че е мокра да отива да я взема, но тъй като бях възпрепятстван. Както де, стана така, че тя се прибра благополучно. Възхитен съм от постъпката й, гордея се и просто искам да насърча и останали хора, които имат възможност да се занимават с спасителска дейност. Нека защо да цялото ви семейство са спасители? Ами, защото тази работа като спасител просто е една отговорна, престижна работа, за която работа малко хора могат да се гордеят. Аз наистина се гордея за дъщеря си. А добре ли е заплатена? На този етап сме доволни. Организацията е добра, заплащането е добро, може би най-доброто в Бургас. И... Казват обаче, че тези пари не са достатъчни за един млад спасител. Тук има и ваш колега, съвсем млад спасител, Георги Тризидралиев. На колко си години и от колко време си спасител? На 25 години съм. Това ме е 6-та година като спасител. Достатъчни ли са парите за един млад човек? Конкретно, лично за мен са достатъчни. Стигат за всичко. За каква сума става въпрос? Не искам да конкретизирам суми, да не изпадаме в подробности, но съм доволен, както каза и колегата, така и аз. Доволни сме. Риск има ли? Риск? От какво да има риск? За вас, като спасители и за плажуващите? Риск има абсолютно. Човек трябва да премери възможностите си и да бъде адекватен на ситуацията. Разбира се. Тук при нас е и Тодор Костов. Той е треньор по плуване, учител на Женя и треньор по водно спасяване. Господин Костов, трудно ли се става спасител? Какви са рисковите на тази професия? Спасител се става лесно в един курс от 45 дена, обаче човек трябва да бъде по душа спасител. Много изкарват курса и когато дойде време да стават спасители, като се запознаят с какво става дума, с море, нали...
те трябва да знаят, че морето не е до колене. Само да ви питам, защо в единия плаж в Бургас няма спасители и защо това лято в Бургас, а не само в Бургас, по цялото Черноморие, кондиционерите се оплакват, че не могат да намерят такива кадри? Кондиционерите не могат да говоря от тяхно име, но могат да говоря от практиката с децата, които отиват да стават спасители. Първо е заплащането. Второ, условията на труд. И трето, че преди миналата година някои от кондиционерите не бяха заплатили заплатите на самите спасители. Тоест, ние тук имаме един скромен млад спасител, който казва, че е доволен. Може би се притеснява, че сега кондиционера ще гледа това живо включване. Да се върнем отново към Женя Райкова. Тя е шампион по плуване, има медали, има много успешни състезания. От тук нататък обаче какво ти предстои? Все пак лятото е 3 месеца. От тук нататък смятам да се прекарам лятото, работейки като спасител, и след това ще кандидатствам в Национална спортна академия в София, кинезитерапия. И се надявам да ме приемат и оттам след това да завърши. Немския помага ли ти на плажа? Немския още не съм срещала немци на плажа специално, но сигурно ще ми помогне. Със сигурност обаче това лято бургазли и всички плажуващи тук на централния плаж могат да бъдат спокойни, че има едно такова смело момиче, което ще се грижи за тяхната безопасност. Благодарим, както казах в началото, Деси. Тони. Една история с положителен край. Благодарим на нашия кореспондент в Бургас. Продължаваме.